Хей, hey, здравейте, мили приятели! Аз съм Деката и играя Цивилизация 5 с Болика, кралицата на друидите, предводителката. Мощна девойка е тя. Така, на вечерието сме на сериозна война. Аз много се двумя. Силите са ни сравнително по-равно. Ето като видим... Аз съм на първо място по три неща. Популация, реколта. Горе-долу е еднозначно, ако реколтата ни е, сме на първо място, съответно и популация сме на първо място. И вътрешен брутен продукт. Произвеждаме, еди колко си, злато, милион на злато. Супер, много добре. На войници сме на трето място, като на първо място е Полша, Касимир. Така че войната имаме един минус. Другото, което гледах, религията, 15% по-бързо разрастване на градовете ни, ако не сме във война. Два минуса, и то доста сериозни, доста сериозни. Значи, атакуваме ли в момента, автоматично, нашите градове почват да гладуват. Особено Дъблин. Дъблин е много откъснат, не е приятно. Най-вероятно Касимир, ако се опита да атакува, ще загуби, тъй като Дъблин е заобиколен от планини, което автоматично ми... може да построим нещо тук, да. Боробудур мисля, че беше на... Ни го построих. Ей, айде малко се концентрирай. Добре, трудно ще му е, много ще му е трудно, значи той трябва да тръгне от тука, да влиза. Така че ако разположим няколко стрелци на тези хълмове, той ще бъде абсолютно беззащитен. Също така, отношенията му с ето този индианеца, как се казваше, Пакал. Отношенията му с Пакал трябва да са много добри. Някъде получихме сведения, че той не е в добри отношения с повечето от нас. Така че, тези мои приятели минават от другата страна на реката. Ти също ще миниш от другата страна на реката. Много се чуля. Гатлингъна е идеален за защита на града. И ние може да го... това е този... Рицаря. Да. Лонгсвордсмена. Можем ли... Нека да го върнем в града, тъй като той има един ход сам. Тоест, един квадрат, то не квадрат, осмоъгълник, шестоъгълник, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всеки път ги забравям. Един шестоъгълник има далечина. Разстояние. Така, какво да направим? Кой лонгсвордсмен си ти? Ела тука. И следващия ход може да те закараме ето тук. Искаме една сериозна линия, която да ни пази тук. Може да създадем още една линия, която да пази и този град. Тук имаме стрелец, който може да апгрейднем. В момента мисля да си запазя парите за... мисля да си запазя парите за... Добре, само при атака. С вас какво да направим? Това е досадно, че имат само едно шестоъгълниче разстояние. Ела тука. Ти също ще стоиш в готовност за атака. Требочета ни. Той също. Ти се чуя дали да не се върнеш малко. Ела тука. На този хълм. Хубаво е да запазим и Дъблин, в случай, че ни атакува. Той обаче е доста настоятелен с неговите си мисионери. Мислих, че моята религия е най-много. Стой тук за всеки случай. И да видим какво става тук. Пакал е влезнал в тази епоха. Аз вече съм в нея, индустриалната, няма проблеми. Добре. Така, събираме парички, имаме 24 хода.
Реално погледнато, Конгреса в момента много-много не ни вълнува. Това почти е сигурно, че няма да мине от Касимир е дадено. Много хора ще протестираме срещу него и тъй като сме в добри отношения с китайката, ще гласуваме за нея. С всичките си гласове да, а може и не. Ние нямаме кой знае какви... О, профит! Нямаме кой знае какви луксозни стоки. Трюфелите, вино, което даже не е и наше. Нямаме кой знае какви луксозни стоки. Така че и двете много-много ни вълнуват. Слоновите ни си спомнят луксозна стока ли са. Но мисля, че подправките бяха луксозна стока. Тези неща въобще даже не ни вълнуват. Хубаво е тези да ни станат приятели. Ти какво искаш? Искаш Great Admiral. Той се добива само с битки. Аз нямам нужда от битки. Great Profit. Добре. Ела тука. Манила е наша. Хонконг не е наш. Нека се отправим първо към Генуа. Ще променим тяхната религия. Я видим ти какво правиш тези войски. Нищо особено. Напълнили сме си абсолютно търговията. Така. Чуде се дали да не се насоча към Steam Power след химията. Химията е ясна. Ако няма да правя война, по-добре се насоча към Steam Power, към парата. И след това... Тези войници са много добри. И ще влезем в модерната епоха, ера. Обаче до там имаме толкова много хляб да изядем. Как е най-добре... Мен ми се иска Railroad-а. Кремлин. Кремъл, ако мога да построя, тъй като получаваме една социална политика в повече, безплатна. И когато строим Armor Units, ми строим с 50% по-бързо, значи трябва да си построим и оръжейната. Радиото ще вземем кулата и ще имаме 33% повече култура, което е голям бонус. Това тук е вече по-насочено към туризма, което мен много-много не ме вълнува. Подводницата е много добър вариант. Подводницата, ако го цъкнем така, колко много ще трябва? Много. Не чак толкова много. Добре, нека да си вземем химията. Археолозите ще ни докарат доста открития. Култура най-вече. Училищата ще ни докарат наука. Това е също много добро. Повече чукчета. Болницата ще ни докара храна. Това е много важно. Ще открием петрола на картата и ще може да го добиваме вече. Въпреки че още няма да ни трябва. Алуминий ще видим. Добре, значи така се насочваме. Към подводницата. Стадиони, щастие. Имаме нужда от щастие и хотели. Добре, хотелите много-много ни наблазнят. Офшорни платформи, т.е. ще може да влезем в морето, което ни вълнува много. Дъблин. Я да видим в Дъблин какво ще построим. Фабрика. Тя има сериозна поддръжка. Но 10% ще увеличим продукцията и ще сложим 2 към инженерния слот. Хайде фабрика. Добре. Я да видим кой има нужда от заповед. Гатлингън. Стои на така сериозно изпитание. Вас също ви искам така в готовност. Ти също в готовност. Ти също. Чак сега ли ми на този ход? Леле. Добре. Ела тука. Как стабилна линия имаме. Ако те решат да се придвижат насам, ние също ще се придвижим. Хубаво е с тези другите градове да почнем да строим войска някакво. Още малко войска ни трябва.
Защото навсякъде строим нещо различно от войска, освен тука. Добре. Не знам как съм се подготвил за война. Great Profit. Ела насам. Следваш ход. Химията. Ти ще ми дадеш желязо. Имам ли нужда от това желязо? Ти ще ми вземеш щастие по този начин. Не съм... Хайде, имаме нужда от тези пари. Може ли желязото да го продадем на някой? Добре, химията. Някой дали търси желязо? Я да видим моята приятелка. Ти искаш ли желязо? Ти си имаш желязо. Някой, който няма желязо. Може да вземем какао, нещо тълно и за щастие. Някой, който няма желязо. Той е неутрален, не ме харесва със сигурност. И ако му дам желязо на добра цена... Не. Я да видим ти какво ще ми дадеш за това. 8. Добре, тапанар. Абсолютен тапанар. Нека да видим ти искаш ли желязо. Никой не иска желязо. Я да видим ти какво ще ми дадеш за диаманти. Памук. Памук е луксозна стока. Нека да имаме разнообразие на пазара. Уилям, той също е неутрален. Я да видим някаква търговийка с тебе. Какво искаш да ми дадеш за кончета? Нищо. Имаш си кончета, явно. Сейджонг. Трябва малко да продадем нещо, не може така. Ти кончета искаш ли? Не. Стратегически ресурс, луксозен. Нищо. Нищо не искаш от мен. Как така никой нищо не иска, бе? Генуа. Те ни дават щастие. Може ли да си ги купим? Колко му е? Колко му е? Само секунда. 40. Няма да ни стигне. И 35 няма да ни стигне. 70 ще ни оправи. Хайде да видим, като съберем малко парички. Добре. Ти... Ела насам. Ела тука. Добре, следващия ход ще проповядваме. Стоиш в готовност. Явим ти откъде ще вземеш парички. Дали мога да го преместя? Краков е доста... Само, че имат много силно влияние те. А, ние имаме много силно влияние. И 12 натиск. Само, че той ще получи... А не, аз ще получа. Добре. Хайде. Към Краков. Ооо, 130 парички. Ей, аз трябваше да модернизира... Да апгрейдна религията. Не да хода да... Или съм апгрейднал. Добре. Следваш ход. Инквизитор. Добре, я да видим какво е. Хайде да намалим малко присъствието на християни тук. Я да видим какво стана. Добре. Само будисти има вече. 17 последователя, това е хубаво. Се посягам да местя картата с AWSD, като натискам и се чудя защо не става. Добре. Разбира се, разбира се. Имаме нужда от парички. Той премества леко войската. Може би и аз трябва да ги преместя така. Так, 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 так. Това му донася много производство тук. Не може да направим холисайд, да, знам. Хайде да проповядваме малко. Променихме ли? Променихме религията. Супер. Ти къде си? Варшава. Генуа. Генуа
няма да носи кой знае какво. Тук ще вземем още 13 парички, които са ни полезни. Шанхай. Тук няма да упражним религия, тъй като имаме еднаква религия. Я да видим по най-много злато. Варшава. Добре, давай към Варшава. 120 парички не са чак толкова зле. Така. Теб съм ти построил стените, което е добре. Трябва ни повече производителност, повече щастие. Искаме повече да се произвежда тук. National College. Него ще го построи. Оксфордския колеж. Тук колко имаме? Още 4 хода в Единбург. Никакъв шанс, никакъв шанс. Така. Оксфордския университет. Връщаме се и го качваме преди фабриката. Направо, не. Играем го по този начин. По този начин Оксфордския университет стоим тук. Това много ще ни засили науката, ако успеем. Стейбъл, ти искаше крави имаме. Те ще почнат да допренасят повече производство. Щеше ми се малко жито и овце да имаме. Но ми се иска и щастието да покачим. С повече щастие, съответно, повече печала. Нали? Сега приближаваме се към златния век и не знам си какво. Много се двумя. Хайде Колизеума. Ние можем ли да го купим Колизеума? В интерес на истината. Можем. Искам да променя. Нека да вземем конете и да купим Колизеума. Колко хода имаме? 21 хода. 21 са близо от 2000 жълтички, което означава, че ще купим 1-2 града. Но много избирателно ще ги купуваме. Все още не бързаме. Не бързаме. В момента, който се избира домакин на следващото събрание, ще си купим от тях. Също така, ако купим Генова, ще имаме щастие от тях. Добре. Тук какво сложихме? Стейбъл. Добре. Това е важно. Следващ ход. Малко разпиляно стана. Някакси. Добре, great profit. Тук си добре, дали да не те застополят тук? Или да те пратя към Хонг-Конг? Ай, към Хонг-Конг. Ход по ход. Така или иначе, нищо друго не може да правим. Искам да стоиш тук в пълна готовност. Гледам, че и той се е приготвил. Виждайки моите невероятни уръдия. О, ес, имаме щастие, Генова ми е съюзник. Само заради това, че са будисти. Видаш ли, умри от тя, бе, нещастник. Трябваше да си преместя войската малко. Той определено се готви за война. Ела насам. За сега те искам тук в пълна готовност. А ти не можеш да застанеш, защото имаме стрелец. Добре, този стрелец ще го сложим тук на хълма. Ти ще дойдеш тук. Ти се придвижи насам. Той няма да мръдне много насам, освен ако директно не тръгне да атакува столицата. Ела тука. Те глупавите ще ги разкарам. Нямаме ли път до тука, бе? Имаме път. Не, тука има ли път? Трябва да има път. Ела насам. И ти ела насам, ти ще заобиколиш от тук да дойдеш. Какво правиш, нещастник? Какво правиш, ми кажи?
Добре, продължаваме с войската. Продължаваме с войската. Давай с мускетмените. Нека да използваме баража. Добре. Мисля, че трябва да го заплашим нещо. Нека да го заплюем. Добре. Публично ще обявим, че не може да му се вярва. Работа става доста сериозна и той има много голяма войска. Много голяма войска. Хубавото е, че аз съм защитник. И ако продължа да строя войска, в момента, който той ме атакува, ние купихме ли Колизеума? Не купихме Колизеума, нали? Защо имаме толкова много пари? Трябваше да сме купили Колизеума. Пет щастие, добре. Мисля, че трябва да купим малко войска. Той определено се готви за война с нас. Следващия ход ще си купим малко войска. Нищо не пречи да апгрейднем малко единици. Ела тука. Да му е трудно да те атакува от раз. Ела тука. Трябва да пресича реката и ще му е доста трудно. Ти можеш ли да дойдеш тука? Ела тука. Добре. Ти искам... Стой тука за сега. Ти трябва да пресичаш река. Ела тука. Ти тука. А ти много се чува дали да не те върна обратно. Трябва да имаме войска в готовност. Той атакува ли ни? Ние трябва по най-бързия начин да, след като избием войската му, да контратакуваме. Вижте само с каква войска тръгва. Нещастника с хусарите. Хусарите са били много силна армия. Значи те са... те са спирали турците. Да. Как се казваше водката? Ян Собиески. Той е един от полските хусари, които спират инвазията на турците в Европа. Там не си спомня вече коя година е, но мисля, че стигат до портите на Виена турците и там биват сразени от хусарите. Биват привлечени на един хълм и ги избиват брутално. Добре, така, нека да не се откъсваме. Гатлинган, къде си? Стой тука за сега. Стой тука за сега. Нека да видим той какво ще направи. Ти можеш ли още да се движиш? Не. Не. Трябва да те апгрейднем. Спокойно. Минус 2 желязо. Как така минус... ние за това не можем да го продадем, защото сме минус 2 желязо. О, предния епизод забравих за това, да. Кросбоуман. Дали да го апгрейднем за сега? Тоест кросбоумани. Хайде да го апгрейднем. Трябва ли кросбоуман? Така, следващия. Ти упорито се движиш към Хонг-Конг. Къде е пътя, бе? Добре. Следващ ход. Пет щастие. Какво може да направим с пет щастие? Гатлингън чакаме. Ти тук стоиш и пазиш за сега. Добре. Артилерията ни трябва. Създадем артилерия и да им шока ряпите. Репите. Добре, тебе те преместихме най-накрая. Къде му е хода? Чакай, ела тука. Кросбоума, може да го апгрейдим в Гатлинган. Но за сега ще го оставя.
Защото кросбоума, ето има разстояние 2, рендж, а гатлинг гъна има 1. Така че, алерт. Ти също. Връщаш ли се, бе? Какво търсиш? Пробив да минеш от някъде. Няма откъде. Няма откъде. Значи, ти ще дойдеш тука. Нека да му съкратим малко ходенето. Стига е ходил. Ето тука. А ти ще дойдеш тука. Добре. Трябва да наблюдаваме и тук какво се случва, че става страшно. Става страшно. Ела насам, за да може този да мръди малко насам. Алерт. Добре. Wisdom. Great Scientist. Я да видим докъде сме с великите учени. Много зле. Те нищо, от никъде нищо не получават. Но за велики инженер плюс 5. Това е добре. Великите инженери строят чудеса. Продължаваме напред. Два хода до Оксфордския университет, както ми се иска. Ела насам. Някакви странни скокове правиш. Мисля, че го отказваме. Лека по лека го отказваме. Добре. Ела. Ето тука. Ще отидем по вода да ги образоваме те. Да им махнем религията.